Здравейте, приятели и последователи! Точно така ще се гърми здраво. Знаете, че трябва да се хвърли първата, па дори и втората вода, за да са по-слаби гърмежите. Между другото, рецептата за боб по хайдушки е: слагаш една вода, хвърляш втора, трета, четвърта, пета, до деветата вода, изхвърляш и накрая изхвърляш и гърнето, защото е готово чермето. Ние няма да правиме боб по хайдушки, а боб по врачански. Купи го този боб и гледам на опаковката пише от градината на баба. Обръщам отзад и гледам произведено в Египет. Чак сега разбрах защо дедо ми викаше на баба мумия. Като сте накиснали боба, след 2 часа или цяла нощ, сварявате го или под налягане, аз така го правя, или на обикновена тенджера да си поври, докато омекне, пробвате го, разбира се, и тогава, като е оврял, спирате го и залагате новата тенджера или тиган, в която ще направим запръшката. Залагаме всичко, лук, домат, запръжваме и чушката и накрая добавяме сварения боб и с водата разреждаме и така получава боб по врачански, да ви е сладко. Като дойдохме в Ирландия и имах колега на първата си работа от Непал, той не ми запомни името Вероника, а ми викаше Мария, като на всека втора жена Мария, и аз му казвах Мария. И веднъж, както сме на почивка, и той се изпърдя. И аз му викам: Мария, следващия път ще бъде с метлата о главата. А той се очуди и ми казва: защо вика така казваш? У нас, ако некой се изпърди и ти си му приятел, ти се радваш за него, че той не го боли корем и се отхлабил. Така че много зависи къде се намирате. Дали ще ви се радват или ще ви пцуват. Една жена отива на лекар и казва: докторе, сцепвам се да пърда. Денем и нощем, като коно баир пърда и нито мирише, нито се чува. Доктор: окей, написва и рецептата и казва: ела след 2 седмици. Тя се връща и казва: докторе, пак вика пърда, денем и нощем. Вече вика мерише, но не се чува. Ага, добре. Значи оправихме обонянието, сега трябва да оправим и слуха, и пише нова рецепта.